Когато си бременна и не можеш да отидеш до Швеция, затова си правиш вкъщи канелени руца. Здравейте, аз съм Габинка. Аз съм Анин. Да, това е сестра ми и днес ще правим шведски канелени руца. Нагледах се в TikTok на всякакви рецепти за канелени руца, като някои бяха по-българени. Но, както знаете, моят съпруг, вече е съпруг, е швед. И имаме рецепта. Шведска рецепта за канелени руца, за която сме се подготвили така с почти всичко. Половин ден издирвахме кориандър. Това не е кориандър, това е кардамон. Не знам защо постоянно ги бъркам, но да. Първо ме праща в магазина и каза, купи ми кориандър. И аз отивам и нося кориандър и речета в рецептата, то пише кардамон. Добре. И айде обиколих 3 магазина да търся кардамон. Намерихме кардамон. Четвъртия. Няма значение, имаме кардамон. Добре. Да. Така, имаме всичко необходимо. Кардамон, захар, брашно, канела, мая, масло, прясно мляко. Яйце. И яйце имаме, да. Така че имаме всичко необходимо и е време да започваме. Започваме с тестото. Първоначално ни трябват 480 грама брашно, 400 мл прясно мляко и 40 грама мая. СМР. Сега млякото. Мъжа ми само стои и надзирава дали всичко изпълняваме правилно. Добре, да се надяваме, че ще станат окей и няма да го отчаем. Това е първа проба все пак. Да, до сега не сме правили. Мая в млякото. По принцип може да се сложи всичко е така наведнъж, но аз съм си свикнала като си меся да си разтварям маята. И маслото трябва да си го оставите на стайна температура. Добре, сега го изсипваме. Да. И сега месим. Изчакахме около 20 минутки да престои и сега ще добавим останалите съставки в тестото, които са... Имаме едно яйце, 0,5, т.е. половинка чайна лъжица сол, 10 грама кардамон, смлян, ето, 160 грама захар и 160 грама студено масло, нарязано на тънки филийки. Давай, мадемуазел. Имаме сол в моя склад. Имаме сол, имаме и мерилки. Много яко мирише. Уникален аромат е, просто... Значи горе-долу пак едно и нещо. Когато си бременна и не можеш да отидеш до Швеция, затова си правиш вкъщи канелени руца. И другото е, че веднъж когато имахме инцидент с влака, буквално влакът ни блъсна лос. Да, ние си пътувахме зимата и влакът ни блъсна лос. Спряха влака, имаше счупени прозорци. Ние не видяхме нищо, разбира се, но да, спяха на най-близката гара, прегледаха влака, даже и, ако не се лъжа, или сменихме влака, или само единия вагон нещо го махнаха. Не съм сигурна какво стана. Беше само предния прозорец. Не видяхме. Ние не видяхме кои точно бяха счупени, но имаше счупени прозорци, така разбрахме. И раздаваха, защото имаше раздаваха безплатно канелени руца, защото имаше голямо забавяне. От рода на 2-3 часа. Забавяне по висене на гари, оправяне на проблема. Това за Пловдив е нормално, за България. Да, но за тях всъщност, между другото, и при тях има доста закъснения по влаковете и нередовни, но може би си имат начини да се реваншират. При нас беше окей, защото не бързахме конкретно тогава за никъде. Добре, че решихме предишния ден преди полета да се приберем към маме, вместо на същия ден. Но да, ако беше в същия ден, директно си спускахме полета. Оставихме тестото да втасва за около 30 минути и сега ще направим крема. Слагаме масло. 400 грама. Отново на стайна температура. Абе, много масло. Канела. Една супена лъжица. Захар. Захар 200 мл. Кардамон. Пак ли една лъжица? Ами чайна лъжица, така че... Малко по-малко. Да. Лъжичката ще
ще ви е по-лесно. Но аз ще ви покажа тестото, защото е много, много добре. Мекичко. Добре. Сега разтиваме тестото, което е огромно. Така. Разточихме го. На много тъничко. И Да. сега слагаме крем отгоре. И това е само половината ни тесто. Да, стана доста. Доста. И също и с крема не прекалявайте, да е тъничко, така навсякъде. Да. Време е и за навиване сега. Моментът на истината. Така, внимателно. На много тъничко началото, защото все пак си стават яйца. И оставете коментар какви още рецепти искате да пробваме. Не е нужно да са шведски само. Да. Но имаме идеи за шведски, като шведските кюфтенца, като пуста сопа. И имат една много хубава рибена супа. Майка му на Мане направи предния път, като бяхме в Швеция, една рибена супа, да си оближиш пръстите. Много вкусна. Ето ги нашите канелени руца в тавата. Само малка част от тях. Уп. Сега ги оставяме да си бухнат още малко. Тук са останалата част. Имаме и още една половинка от тестото. Така че ще станат вкусно. много. Толкова са ароматни. Да, ще ги поръсим и с захар. Май не Точно напомня. Но това вече когато са готови. И сироп. Трябва да направим и сироп. Вече са готови. Йей! Ето ги нашите. А това са още, които руца. трябва да се изпекат. Имаме много, Да. които трябва да печем. Но нямаме търпение да ги пробваме. По принцип си... така, преди да ги пуснем в фурната, се намазват и с яйце отгоре и се И поръсват захар. с захар. А освен това, и когато са готови, с сироп отгоре, вода и захар. Но ние нямаме това търпение да ги пробваме. Още са врели. Просто... Да. М. Много са мекички. Вкус на Швеция. Мерише на Швеция. Аз мисля, че добре ще справихме. И аз. Много добре. Да, в Швеция те си ги ядат и така повечето. Има два различни вида. Едните са по този начин, а другите са с крем отгоре, както ги правят в TikTok. Да. Но ние решихме да си направим по-оригиналните, които са без крем. Много е вкусно. 10 от 10. Много. Мекачко. Супер са. Мани, какво ще кажеш? Добре ли се справихме? Ела, Мани. Да, те са добри. Но нещо ми липсва. Студено мляко. Как да си слагам млякото? Не, за пиене. За пиене. Няма да пием студено мляко с руцата. Но да, може топъл шоколад. Да. Не, студено мляко. Добре, ние продължаваме да си хапваме. Да. Много са вкусни. И това беше всичко от нас за това видео. Оставете коментар за още рецепти. И още видеа с Ани. И вкусоти. Вкусоти. Да. Айде, бай! Бай-бай. Отиваме да ядем още. Не нещо, ама да не ни гледате как мляскаме 15 канелени руца на камерата.